Да видим сега как стартира годината и какво се случва на пазарите тази седмица. Гостува ми Кристиян Фезелов, риск анализатор в Капман Asset Management. Ще се опитаме, разбира се, да чуем и неговото виждане за това какво предстои и каква година очаква инвеститорите в различните инструменти, които се предлагат на пазарите. Здравейте, добре дошли. Добре, заварил, здравейте. Да, благодаря ви, че сте в студиото. Какво се случва тази седмица, януари месец? Има ли активност голяма? Очакваме. Значи, пазарите са още след новогодишно. След празнични са. След празнични. Това имах предвид. Това е основното в момента на пазарите. Няма резки движения. Всички инвеститори или не са започнали още, говоря за сериозните, или се изчакват съответните икономически данни от Съединените американски щати. Предстои излизането на инфлационния индекс, за да се види на къде отиват нещата. Ще продължи ли спада или няма да продължи, което е много важно. От предната седмица това, което излезе за работните места, се усеща едно затягане, което е предвестник на бъдеща рецесия. Затягане на заетостта, имам предвид. Независимо, че в момента безработицата в Съединените щати е 3,6%, очаква се в първо тримесечие до края на първо полугодие да нарасне 4-4,2%. Което значи отлив на работна сила. Значи закриване на работни места. Да. Не случайно вчера излезе нещо интересно. Една от големите банки в Съединените американски щати обяви закриване на 3200 работни места. Goldman Sachs ли е това? Goldman Sachs, да. Не исках да цитирам, но вие го казахте. Да. 3200 работни места, като се започва от най-важния за мен департамент в банката. Това е департамента за капиталовите пазари и държавните ценни книжа. Тоест там съкращението ще бъде най-голямо. Какво значи това, преведено на простичък език? Какво значи? Това значи, че те не очакват резки и големи движения и големи трендове в настоящата година, която идва на капиталовите пазари, включая и на пазара на облигациите на Съединените американски щати. Ръст ли значи това? Големи трендове и големи тенденции? Това значи ръст, но те не го очакват. Тоест, те не очакват ръст. Те не очакват ръст. Прогнозите са, че S&P 500, който е с най-технологичните компании са вътре на Съединените американски щати и са 500-те водещи компании. Общо взето, очаква се да приключи края на годината, поне това са прогнози, на пункт 4200. Но ще има пропадане преди това и рековеринг, връщане. Често си говорим за Илон Мъск. Замислих се за него, защото тая седмица бил вписан в рекордите на Гинес като човека, който е изгубил най-голямо количество лично състояние. Поне по пазарна капитализация, така. Да, оценката е, че е загубил 165 милиарда, а досегашния рекордьор в това отношение е бил някакъв японски инвеститор, който през 2000-та е загубил около 50 милиарда. Да. Мъск сега са 165, главно заради спада в цените на Тесла. Понеже казахте, големите играчи не са се включили, а купувачите, които вдигаха цената на Тесла, бяха и много от индивидуалните играчи, които се блазнеха за това, че инвестирането без посредник стана много лесно. И понеже Тесла е компания, която се смята, че е game changer, и понеже влиянието на така наречените early adopters, които си накупиха Тесли в Съединените щати, е голямо, нали, технологичен продукт, и много хора се подлъгаха и накупиха акции и докараха капитализацията на Тесла до нива да струва повече тая компания, която продава по милиони малко коли на година, да струва повече от следващите 5 най-големи автомобилни концерни, които са 100 годишни. Което беше тотален абсурд. Нието, това, което излиза и което казвате, фактите говорят, че може би в края на първо три месечи, началото на второ, Тойота ще изпревари по пазарна капитализация Тесла.
и ще бъде най-големият автомобилен производител. Което означава... Което е компания с традиции поне от 50 години, която прави автомобили. Тя е компанията, която продава най-много. С Volkswagen се състезават на върха. Да. Не може Tesla да струва повече от Toyota и Volkswagen и още 2-3 концерна взети заедно. Да, но това абсурдно е. Капиталови игри, както се казва. Да не забравяме и другото. До миналата година, поне до 24 февруари, живота на дребните инвеститори и работата на дребните инвеститори в Съединените американски щати беше много добър и розов. Защо? Всичко вървеше нагоре, теглиш кредит на почти никакви лихви и ги инвестираш, и ги инвестираш в акции и приключваш годината с едно 10-15 до зависи. Някои приключваха и на 40% доходи. Така че беше и през 2007. Абсолютно същото. И след това палачинката се обърна, както се казва. 2007 година, 2008. Софикса тук в България е на една трета от нивата тогава. И все още в Софикс момент не може да се оправи. Да. Колкото и да се мъчи борсата, каквото и да предлага нови продукти, говоря на пазара BIM, има компании, които излизат... Пазара BIM е много интересен, между... Той е интересен. Това са, както се казва, стартапи. Нали, хората гледат да наберат капитал. Някои ще тръгнат, някои няма да тръгнат. Да. Въпрос на... Един на 10 печели, ако оцелиш еднорога... Разбира се. Ами то затова се прави широкото портфолио. Нали? Да. По-малко от всички, като видиш това, което върви, събираш и инвестираш там. Добре, технологичният сектор, някои ваши колеги казват, че е интересен в момента, защото всички големи компании пропаднаха с много, нали? За Тесла не говорим в момента, но говорим за компании като Мета с нейния Фейсбук. Въпреки опасенията за това, че се наливат огромни пари в тая метавселена и така нататък, но сега предстои да има на високо равнище първа среща в метавселената. Нали? Нещата се движат. Говорим за Alphabet, Google, говорим за Apple, която доста падна, но пък чувам, че продажбите на iPhone 14 не са достатъчно добри. Така е. Добър ли е момента за влизане в тия компании? Все още не. Или ще падат още? Това, което казах за S&P 500, важи и точно за технологичните компании, защото те са най-много в S&P 500. Ще има още един спад. Така или иначе. От технологичните компании, тези, които ще се развиват добре, говоря за 23-та година, това ще бъдат компаниите, които са свързани с производството на изкуствен интелект. Тоест, погледнато, това са компании, които обслужват по-големи компании, но разработват софтуерни продукти за изкуствен интелект, които функционално са много издържани и се търсят на пазара. Има страшно търсене. Вие видяхте ли чат GPT? Да, видях. Поиграхте ли си? Не, все още не, но го прегледах. Не ми е останало време. Влезте, че... много интересно, изключително. Така че това е един от секторите, подсекторите на технологията и изкуствения интелект, защото и в автомобилостроенето се търси много в момента. Това също е... Според мен е истинския геймченджер в следващите, абсолютно, близките години. А другия подсектор в технологичния сектор ще бъде телекомуникационния, специално производството на телекомуникационни девайси. Какво значи? И компоненти. Ами това значи в телекомуникацията клетки, антени, връзки, този тип неща, които са хардуер. Защо? Защото преминаването към 5G и към 6G, за което се говори вече, и това ще изисква апгрейд от страна на всички телекоми и ще има по-голямо търсене на такива неща. Ако относително у нас сме наситени, говоря като на териториален принцип, в Съединените щати не е така. Те тепърво още развиват тези мрежи. Особено в Средния Запад. Ими, огромна държава. Да, огромна държава. Инвестиции се правят, но там все още работят на... Ли Силвестър Сталон беше казал, че у нас и в гората има интернет. Точно в Калифорния достъп е много труден. Така е, така е. Верно е. Нали? От тази гледна точка ние сме една
от добре развитите държави като интернет и като мобилно покритие. Мога да го кажа, аз съм ловец, хода често на лов и то в такива места, които си далеч от големите градове. Като казахте ловец и права аналогия с пушката и стрелбата, компаниите, които произвеждат оръжие, там как е въпроса? Това е другия сектор, който ще се развива в 2023. Да, ма та перспектива, тя е ясна. Може би вече е изядена. Не, тя се изяде миналата година. Една част, но ще продължава. Ще продължава. Защото те първа се очакват поръчки към военно-промишления комплекс, както в Щатите, така и в Европа. Говоря и за Круп, нали, за Сименс, неща, които се произвеждат за военната промишленост, защото складовете се поизпразниха. Трябва да се правят и нови неща. А Европа сама разбра, че нивото и на въоръженост не е това, което се изисква. Тоест, е необходимо. Да, дигат бюджетите за отбрана. Всеки дига. Виждате, една Германия дигна страшно много бюджета в това отношение за производство. Какво значи това? Ще произвеждаме оръжие. А то иска компоненти, електроника, метали, двигатели, оборудване, нали? Ред неща и точни след това прибори. Добре, значи да резюмирам. Казвате, че според прогнози на Goldman Sachs и прочи инвестиционни банки, световно известни имена, цялата 23-та година е отписана от гледна точка на големи ръстове и така нататък. Защото обикновено, исторически, като поглед, когато нещо падне с 30% надолу, нали, нормално корекция, е да има корекция. Да инвестираш в това дъно и после така да изкараш пари. Но още не сме стигнали до дъното. Има още малко. Кога? Ами, примерно, в S&P имате още от това, което пропадна от върха, който беше до сега. S&P пропадна с 20% да, миналата година. Да. Има на тези 20% още половината. А, още толкова? Половината на това, което пропадна. Да. Кои са индикаторите, които да следим, за да знаем кога е момента? Според вас. Сега, чисто технически. Това как се опитваш да намериш дъното, нали? Това е доста технологии, различни начини на решение има в това отношение. И различни мнения, но вие какво следите? Следа първо фундамента. Един от индикаторите ще бъде, когато Федералния резерв спре да повишава лихвите. Това се очаква да стане края на май или юни месец. Преди това трябва да излизат данни за инфлацията и да се види, че тя се забавя като ръст. И една от целите на Федералния резерв е, ето фундамент говориме, е да достигнат минимум 5% и половина да станат лихвените равнища, за да може по този начин да се доближат максимално близо. В момента колко е? 4? Да, 4. Очаква се февруари и март по половин процент. Това е, ето ви ги 5%. Ще има едно забавено от март до май и там вече ще решат още колко, за да могат да уравновесат нещата. Кои други сектори са интересни в момента? Кое е следващото голямо нещо? Много е трудно да се предвиди къде изкуственият интелект, например, ще създаде принадена стойност. Нов пазар. Ами едното е в автомобилите, което го казах. Тесла, не я броиме. Не броя Тесла. Говорят другите конвенционални автомобили, които искат да наситят, освен текущата електроника, която е по управление на двигател, движение, нали, безопасност, да има и допълнителен изкуствен интелект, така че да може да комуникирате вече с автомобила. Не да сте само зад кормилно устройство, когато седнете или пътник, а да има комуникация в двете посоки. Тоест да може да управлявате част от функциите на автомобила чрез говор. Да. И това е лесно, има го вече.
Влезте в чат GPT и ще останете изумен. Има го, но не е внедрено, нали? Затова говорим за внедряване. То внедряването е въпрос на... След като я има технологията. Да, след като има технологията, въпрос на решение на автомобилостроителите, кога да я приложат и как да я приложат. Да кажем няколко думи за петрол, злато, не знам, там очаквате кажем, ли някакви движения? Значи петрола, това, което очаквам за петрола, като се поуправи Китай с ковида, петрола ще тръгне нагоре. Ориентировъчната цена, която би достигнал, ще бъде в диапазона 115-120 долара за барел. Това е мрачна прогноза. В момента 80. Е, нормално е. Китай в момента, знаете, е... А руския Урал се 37. На толкова се продава. Колко ще стане, не се знае. Проблемът е, че говорейки, нали, при тези цени, Европа ще бъде принудена рано или късно пак да си търси руски петрол. Мислите ли? Ами, значи, доставките, ако карате от Близкия изток, Саудитска Арабия, Катар или Кувейт, за да го докарате, колко време ви трябва и колко ще ви трябва да го докарате от Русия? Направете сам сметката. И... На половината време, образно казвам. Да не би и да е по-малко. Но вече чисто оставям политическата страна на страни, нали, политическите тенденции. Като имаш до себе си близък, нали, ресурс, който ти трябва, защо да не го купиш оттам и да направиш едни доставки? И за да не финансираш военни агресии и инвазии, да, на други държави. Добре, съгласен съм с това нещо. Но ако мине през Китай и се върне в Европа и е направен един микс, или през Индия. Ето, нали, въпросителната. Злато? Златото ще се покачва. Трендът е положителен. За 2023 ще стигне върха си, който беше на 2020 долара за унция. До към 2100, след това ще направя корекция и ще позадържи. Значи диапазон, ако го говорим, е от сегашните нива, но да сложим малко по-долу, от 1750 до 2100 долара, в този диапазон ще се движи цената на една трой унция злато. Големите банки, които са и купувачи на големите обеми от злато, те не са заинтересовани от прекомерно висока цена, макар че има прогнози и за 3000, и за 4000 долара, което е немислимо в момента. Кажете ми за криптосвета, какво мислите? Толкова много хора се опариха от волатилност. Криптотехнологията е хубаво нещо. Нали, блокчейна като цяло е много добре. Но не случайно на криптоборсите не са със същата регулация, каквито са капиталовите борси и валутния пазар. Макар че валутния пазар е много по-свободен от капиталовия пазар като действие, но все пак и там действат регулации. Малко или много. Малко по-свободни са, даже от началото, когато възникваха криптоборсите в Съединените американски щати, Централната им комисия по фондови борси и ценни книжа не искаше да ги признава. Големия въпрос сега е дали това нещо умира като тренд или ще възкръсне? По-скоро ще... То си има почитатели, но няма да... ще се капсулира един вид и няма да има пак такъв рязък бум, както беше масов тренд. Кажете ми на финал няколко думи за европейските акции. Те интересни ли сте? Традиционно са с по-добро съотношение price-earnings, по-добро PE от американските. Очакваме да излизат първоначалните данни. Това, което се забелязва от началото на годината и особено тази седмица, DAX-а пречупи бариерата на 15 000 и се очаква поне още 1500 точки повишени. Това неминуемо се отрази на немските акции, а фактически повлече
целият друг индекс са 50-те водещи европейски компании. И той нараства, което... Което е положително, защото всички бяха много стресирани как ще се справи Германия с енергетиката. Днес се получи нещо интересно. Фрапорт изведнъж изригна. Фрапорт с акциите на франкфуртските летище. Да, да. Те оперират и в България. И оперират, точно така. Изведнъж избухна. 3 евро нагоре. Защо? Не можах да хвана новина. Значи, има нещо. Има нещо, което веднага е задействало това. Интересни са, интересни са пазарите. Много са интересни, макар понякога нелогични. Така е. Така е и човек трябва да ги следи ежедневно. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за коментара. Бъдете здрав и много хубава и успешна година да имате 23-та. Да бъде успех, супер. Тази. Благодаря. Кристиан Фезелов от Капман Asset Management, гост в студиото на Клуб Инвестор. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от екипа на предаването за тази седмица. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.